Mazda CX-5 очакваме всеки момент да дойде в България и съвсем скоро ще бъде подложена на тест. Но нека разкажем малко повече за новия автомобил. В предната част силно впечатление правят оригиналната решетка пред радиатора, изтеглените назад фарове, капакът над двигателя с ярко изразени ръбове, предната броня с черни пластмасови предпазни елементи в долната част и светлините за мъгла. Отстрани има вълнообразни, изпъкнали и вдлъбнати линии, а огледалата за обратно виждане са монтирани върху черни високи стойки. Колесните арки са високи, подсказвайки, че освен стандартните 17-цолови гуми, като опция могат да се монтират и такива с размери 19 цола. Под прозоречната линия се изкачва нагоре и това придава на CX-5 още по-динамично излъчване. Високо монтираните стоп светлини и малкия прозорец на петата врата са типични за кросоверите. Задната броня има по-сериозна пластмасова защита. Дългият 4,54 см автомобил предлага багажно пространство от 503 до 742 литра. Оборудването в салона на CX-5 е изработено от материали с доста високо качество. Таблото е от две части. Горната е мека и приятна на допир, а долната е по-твърда. Воланът, седалките и всички уреди и бутони са ергономични. На втория ред седалки спокойно могат да седят трима възрастни. В базовото оборудване на CX-5, което се казва Direct, има електростъкла, климатик, бордкомпютър, седалки с отопление, радио с CD, отопляеми електроогледала и други. Оборудването Спорт добавя към базовото още климатроник, кожен салон, предни седалки с електронастройки, датчици за осветеност и дъжд, ксенонови фарове, електролюк и други. Бензиновата версия на Mazda CX-5 е оборудвана с 2-литров SkyActiv G с максимална мощност 165 конски сили. Дизеловите версии са две. 2,2 литровия SkyActiv D, който има двоетапно работещ турбокомпресор, е с мощности 150 или 175 конски сили. Скоростните кутии са 6 степени автоматични или механични.